Здравейте хора, днеска ще играя на Bloxroot и ще се пробвам за God Human да си го направя. И ако може да ме казвате комбота, защото не знам много комбота. И може да направя част втора, ако искате. Защото нали, сега правя мастери и може да се пробвам да стигна до 30 милиона някой ден. Така че казвайте ми съвети какво да правя, защото не съм играл Bloxroot отдавна и не помня какво трябва да се прави. Така че ще съм ви благодарен, ако ме помагате в моя канал. Като стигнем 10 абоната, ще направя стрим и така. Така че ако искате да гледате стрим, дайте към 100, не към 100, към 10 абоната и така. Значи сега трябва да събирам пари за 10 степ. Днеска мисля да се купа и 10 степ. Но мисля първо да си ги мастър на всички до 350 мастъри. И после да си ги направя до 400 всички. И защото така ще ми бъде слепа по-лесно. И сега се телепортирам. Опа. Харесва ли аватара ме? Сега съм с по-добри графики, може малко да лагва, но... О, това ми е готово, значи. О, това сега ще ми трябва фрагменти. Топ. О, Dragon Town! Аз забравих за Dragon Town. Той къде се взимаше Dragon Town? А, ето. От тук ли се взима? Да, ето. И ето е на ми мастера. О, той ми е най-близко от 400, значи аз първо не можа да направя. После другите. Защото все пак той ми е най-близко до 400. И мисля първо не. Та хора, ще се мисля да се апгрейдна малко сетъпа. Като мисля да се купа компютър, защото все пак нямам. И така, ако може да ме предложите някакви компютри, ще съм ви много благодарен, защото не знам какви. Пък и какъв монитор да взема. Така че ще ви бъда много благодарен, ако го направя. И така че съм ви много благодарен, пак казвам. И дано да стигна до тука скоро. Аз съм с бутата, не забрах. Значи после ще ходя за Seabeast Hunt. О, аз трябва да събера хора робокси,
за да може да си купа пърмен Буда. Защото е много трудно да играем без Буда. Сега, например, така прави си ги както искаш. Никой не те пречи, никой не те взема много демиджи. Аз мисля, че може да стане към 5 части това видео, защото да го правя на 5 епизода. И ако искате, може да направя поредица от нов акаунт, как играя, както искате. Аба сега първо трябва да си ги мастърна. Айде. Още 5 мастъра. Хора, как сте? Какво правите? Аз съм добре. Не, че някой ме е питал, но казвам. Пък и той няма и на кой да каже, иначе аз съм само в стаята. Всички са заспали. Само аз стоя тук в стаята, защото още не ми се спи и реших да започна канал за това, защото много от приятелите ме накараха. Започна и дано да ви харесва клипчета, които правя. Ако ви прашните лайка и се абонирайте. А пък ако не ви, само може без коментари, защото и преди съм се пробвал, но нищо не стана и само почнаха хората да ме хейтат. Така че се моля без... Той сега би трябвало да ми стане след тези на 400 мастери. Преди един ще ми бъде готов на 400 мастери. За което се радвам. Едно NPC и съм готов. Айде 400 мастери. Yes. Аз сега мисля първо Суперхюман да го направя. И после мисля за Електрико първо да събера. После за 10 степ, защото все пак... Опа, без да се телепортира. Някак да видим како мала стоката. Нещо хубаво няма. Или първо шахман каратето.
Да, бърша манкаратът. Та хора, както казах, това ми е първия клип и не знам какво е качеството на говоренето, как се чувам, защото играя си пак от лаптоп и така. Така че ако не е много хубаво, се извинявам пак, защото все пак имам малко проблеми в снимането, защото все пак аз нямам много приятели и няма да кой да снимам. Между другото, не, имам, но просто не ми се... Защото и те играят и просто те играят на други игри и ми харесва много Bloxroot и за това. Не може да не снимам с тях, но ако искате, може да ги попитам и ако искат, ако се съгласат, може. Така че може да стане. Шарманка, да, това на мен най-много ми харесва. За вас не знам хора, но на мен ми е много любимите мелета. Аутокликъра на мишката е просто супер. Ако искате ме пишете за част 2, за която ще се пробвам за God Human и първите видеа да знам, че няма да ги обработвам. Ще направя едно пробно, за да пробвам да го едитна, за да може да се пробвам за другите. И ми кажете, ако искате някоя друга игра. Защото ако искате като мене, нали, Bloxroot, да играем на някаква друга игра. Защото аз сега ме стана интерес на Bloxroot, пък ще има и апдейт скоро, така че просто ако искате, може да бъда на евента и ми пишете, ако искате да се купа някакви пермафрутове, ще попитам за робокси, ако ми дадат. Ако не ми дадат, ще си събера моите пари, ще ги дам и готово. И ще може да ми купат робокс. Обаче с будата е много добре. Сега това клипче ще е кратко, защото направих едно пробно, но не ме даде да го кача, защото беше много дълго. И за това. И мисля да, ако искате да направя само Шарман карето до 400 и да спирам, или просто да го направя на две части. И после мисля да се пробвам за Curse Dual Katana,
Ямата ми е готова. И така. Сега значи ми трябва само тушита. Или ташита, не знам как да казваше. Но ще ми бъда много благодарен, ако стигна до 10 абоната, да знам, че има хора, които ме гледат видеята или поне са ми ги лайкнали или нещо. Аз съм благодарен. Така че ще съм ви много благодарен, благодаря. От сега ви благодаря. И ако искате, може да се пробна на имената Forest. Мисля да го направя на 375 мастъри, Sherman карето и да спирам епизода, защото много ми се спи. Пък и утре имам много работа, много задължения. И за това. Така че ви се извинявам, но този клип ще бъде кратък. Извинявам се, че ме лаги, но просто иска да ги направя по-добри настройките, доколкото лаптопа ме може. Но просто ето ме ги графиките, ако искате 120 FPS и на 6 графики съм. Ако отида на макс, не знам как ще стане, но и не искам да пробвам. Така че мисля да събера пари и да си помогна малко с лаптопа, да му събера малко пари, да се го направя по-як, защото все пак нов е, но той ми е подаръка за Коледа, за което съм благодарен. Между другото, хора, миналата година си бях счупил крака и трябваше да бъда с гипс, който е бил с гипс през лятото е просто гадно. Особено ако нямаш климатик пред тебе. Защото ако имаш климатик е добре, защото на крака ти иначе почва само да те сърби и още неща. Да, ще спра малко да говоря, защото сигурно ще ми надуя главата от говорене, така че ще замълча малко.
На мене в момента съм супер хайпнат, защото все пак това ми е първия клип и дано поне да събере 2 лайка. Ще пробвам първо, ако не събере поне 2, защото аз съм за първи път и мисля по-нататък да си го развия канала, да си купа някакви игри, например за лаптоп, от Steam, пък и то ще трябва да си купа такава карта. Друга видеокарта за лаптоп и така хора. Ако ме се чува мишката как кликам, сори, но просто ми е така мишката, друга не намери която да се взема. Така че, ако има нещо, извинявайте. Аз като спре епизода ще видя какво ми трябваше за Godhuman, защото забравих малко. И ще трябва да си купя и монитор. Защото за да може да го използвам като втория екран, например за Discord, за Streamlabs, за да мога да го използвам. Пък и за, например, за YouTube, като се качвам клиповете. Може и за това да го ползвам. Пък и ако стримвам, може за чата да го използвам, така че... Еми то аз като съм почнал, мисля да се пробвам до 400 мастери, но не знам. Но не мисля, че ще успея, защото ми се спи. И ако искате, може да играя на in-game с вас. Името ми е, казвам се Chill, с някакъв гангстърски костюм съм. Така че да знаете. Или ако искате, може на Grow a Garden да играя. Но днеска просто съм много уморен и мисля да спрям и това да е от епизода. Така че чао хора и до следващия клип. Peace.